Здравейте! Казвам се Ивалина Салабашева и съм ви приготвила една кратка презентация на тема програми за здраве и красота, тъй като те са съставени от свежа козметика и хранителни добавки. Бих искала първо да наблегна на това каква е разликата и какво отличава всъщност тези продукти от традиционната индустриална козметика, която се намира в търговските мрежи. Продуктите в традиционната индустриална козметика трябва да имат ниски производствени разходи поради разноските, свързани с дългия цикъл на дистрибуция и складиране, допълнение на богатите на конкуренция пазари и с оглед на факта, че потребителите финансират дългия път на продукта до търговския обект. Решението е производство на нискокачествени продукти с основни компоненти под формата на вода плюс химически добавки, като емулгатори, синтетични консерванти, минерални силиконови масла, полиетилен гликолови субстанции на петролна основа, формалдехид сепаратори и така нататък. Повечето от тях са много пенливи, имат приятен мирис и се абсорбират бързо от кожата. Последното гарантира проникването на всички вредни химикали в кожата и попадането им чрез канализацията в почвата и околната среда. За разлика от традиционната козметика, Рингана е разработила уникални свежи продукти, съчетавайки знанията от аюрведа и традиционната китайска медицина и използвайки само изключително чисти растителни съставки. Свежата козметика и хранителни добавки съдържат само чисти съставки и се фокусират върху действието на природата. Те не съдържат токсини или вредни субстанции под формата на синтетични консерванти, аромати, багрила, емулгатори, минерални и силиконови масла, нефтохимични аромати и така нататък. Свежите натурални продукти съдържат само чисти, натурални и високопотентни съставки. Това ги прави също и вегански продукти. Но свежестта означава също така, че продуктите имат кратък живот и са годни до определена дата, също като пресните плодове и зеленчуци. Днешният високотехнологичен процес на екстракция запазва напълно ценните съставки, както и клетъчната структура, при това без загуба на придружаващи субстанции. Абсолютната свежест е също така гарантирана от факта, че целият процес от разработването на продуктите до експедирането им се извършва на едно единствено място. Свежата концепция е допълнително подсигурена и от редовната покупка на малки количества пресни продукти, късият производствен цикъл и скорошната експедиция на готовите продукти към крайните клиенти. Поради тези причини не бихте попаднали на свежа козметика в търговската мрежа. Да видим и накратко какво представляват свежите хранителни добавки. Всички съставки на свежите хранителни добавки са изцяло растителни и органични. Това означава чист натурален вкус, без никакви ароматизатори, подсладители и багрила в 3 различни форми. Свежи пакетчета, свежи напитки и свежи капсули. Всички те действат с чиста вода, за да подкрепят тялото в ежедневните му задачки. Докато свежите пакетчета осигуряват ценни минерали, антиоксиданти и витамини, изключително важни за гладкото функциониране на човешкото тяло, то свежите капсули стъпват върху наличието на тези вещества в организма, като отговарят на специфичните нужди на тялото. Свежите напитки са естествени генератори на енергия за тялото. Макар и процесът на екстракция да е различен за трите различни форми на свежи хранителни добавки, то той по никакъв повод и в никакъв случай не включва употребата на химикали. При свежите пакетчета прясно набрани плодове и зеленчуци се замразяват и лиофилизират цели, което гарантира запазването на клетъчната структура. В резултат няма топлинно увреждане и загуба на придружаващи вещества. При свежите капсули за екстракцията на растителните вещества се използват само вода, алкохол и въглероден диоксид. Веганско производство без тестване върху животни. Свежата козметика и хранителните добавки не съдържат никакви животински съставки, дори и мед, пчелен восък или яйца, и следователно са абсолютно и изцяло вегански. Това е допълнително подкрепено и от липсата на тестове върху животни. Членските списъци на организации като ПЕТА и Вие Фотен могат да потвърдят верността на това твърдение.
Редовният анализ и тестове от Институтът за микроклетъчни тестове и системи за липса на жестокост и Dutch Scientific GmbH е допълнителна гаранция за липсата на тестване върху животни и за високото качество на свежите продукти на Рингана. Гриндис. Какво означава това? Създадохме марката Гриндис, която означава зелени продуктчета и като такава е абсолютно огледално отражение на уникалната свежа концепция, както и на наградата зелена марка на Рингана. За нас Гриндис също така означава етична онлайн търговия, съчетана с висококачествени, здравословни, свежи продукти. С други думи, Гриндис е свежа зелена марка с потенциал и амбиция да посрещне нуждите на клиентите в целия Европейски съюз. Нека да разгледаме програмите за здраве и красота, които ви предлагаме и горещо препоръчваме. Тъй като свежата козметика и хранителните добавки не съдържат токсини, а само чисти растителни съставки, те са идеални компоненти на програми за здраве и красота. Перфектно дозираният коктейл от качествата и действието им произведе няколко силни и уникални програми за здраве и красота. Някои от тях се отнасят до еластичността на кожата и нейната гладкост, като програмата срещу целулит и стрии, докато други допринасят за осезаемо по-млад вид и усещане, като подмладяващата терапия. С цел насърчаването на трайното здраве и общото благосъстояние създадохме и няколко детокс програми. Кожата е един от най-важните органи на тялото и като такава заслужава регулярно почистване в дълбочина с висококачествени и безвредни продукти от природата. Чрез потта организма се освобождава от токсините и вредните вещества по естествен начин, но нека не забравяме, че техните остатъци остават върху повърхностния слой на кожата и единствено пилингът е способен да ги елиминира напълно. Препоръчваме Рингана пилинг маска за редовно почистване в дълбочина на цялото тяло, с изключение на чувствителната зона около очите. Редовната употреба насърчава клетъчната активност, освобождава порите от вредните утайки и възстановява сияние и вид. Затова Рингана пилинг маска е важен компонент на повечето програми за здраве и красота, които препоръчваме. Започваме с първата подмладяваща терапия. Препоръчваната от нас подмладяваща терапия се състои от 3 уникални свежи козметични продукта. Пилинг маска, серум за околоочния контур и крем концентрат за професионална грижа. Терапията започва с почистване в дълбочина на кожата чрез пилинг, последван от регулярен пилинг 2 пъти седмично. Следващата стъпка е нанасене с нежни масажни движения на серума за околоочния контур върху зоната около очите и крем концентрата за професионална грижа върху лицето и шията, последвано от леко потупване с върха на пръстите всяка сутрин и вечер. Препоръчваме прилагането на тази терапия в продължение на поне 60 дни. Резултатът е младежки свеж вид, постигнат чрез насърчена клетъчна активност, видимо намалени фини линии и бръчици в зоната около очите и мекия лифтин ефект на крем концентратът за професионална грижа. Кожата изглежда осезаемо по-млада, като възвръща своята еластичност и сияен вид. Следващата програма, това е програмата срещу целулит. Тази програма за красота дарява копринено гладка кожа, като съчетава качествата на 3 различни продукта. Свежо пакетче Баланс, свежа напитка Дея и свежи капсули Детокс. Този уникален микс спомага за възстановяването на метаболизма, очистването на клетките, черния дроб и шлаките от тялото. Резултатът е изгаряне на масните депа под повърхността на кожата. Сутринта разтворете едно свежо пакетче Баланс в 300 мл вода с помощта на шейкъра, добавете към 200 г кисело мляко и прибавете още 450 мл вода. Разбъркайте добре, например в кана за яян или голям шейкър, и спийте направената освежителна напитка на няколко пъти, като приемате вода между тях. На обяд разтворете половин шишенце свежа напитка Дея в около 300-330 мл вода и изпийте. Вечерта приемете 3 свежи капсули Детокс с вода наведнъж.
Прилагайте тази програма за поне 45 дни, като допълнение към здравословно хранене и редовни упражнения. Тогава гарантирано ще кажете довиждане на вашия целулит. Следващата програма, това е програмата срещу стрии. Тази програма за красота дарява мека и гладка кожа, като комбинира 3 свежи козметични продукти от най-висок клас, 2 от които имат богато хидратиращо действие. Тя включва пилинг на цялото тяло, с изключение на чувствителната зона около очите и ежедневно почистване с богато увлажняващ уж гел, последвано от нанасяне на млякото за тяло с нежни масажни движения върху цялото тяло. Високото ниво на хидратация в съчетание с почистването в дълбочина и насърчената клетъчна активност гарантират, че ще си вземете довиждане с стриите. Препоръчваме прилагането на тази програма поне 90 дни. Програмата е ефективна дори и при отлежали стрии, при прилагането ѝ за целия препоръчителен срок. Продължаваме с детокс програмите. Изненадващо е колко бързо и лесно и без дори да забелязваме, нашите тела абсорбират токсини чрез обикалящата ни среда, водата, козметиката, храната и така нататък. Тъй като те се складират в тъканите и циркулират повторно с кръвообращението, биха могли на някакъв етап да застрашат здравето ни и да предизвикат заболявания. Някои от често срещаните симптоми на интоксикация включват чести главоболия, хронична умора, метаболитни и хормонални смущения, неспособност за намаляване на теглото, безсъние, затлъстяване, нервност и безпокойство, депресия, храносмилателни, чернодробни и бъбречни проблеми и така нататък. В зависимост от интензивността и честотата на симптомите, както и в съответствие с вашия начин на живот, разработихме 3 различни детокс програми с различни компоненти и продължителност, за да отговорим на различните детокс нужди. Лека детокс програма. Леката детокс програма съчетава 3 различни свежи пакетчета с свежа напитка и има продължителност поне 24 дни. Свежите пакетчета антиокс баланс и очистване предоставят перфектния коктейл антиоксиданти, минерали и витамини, правилно дозирани, за да посрещнат дневните нужди на тялото и да стимулират производството на глутатион, който спомага за изхвърлянето на токсините от тялото по естествен път. Свежата напитка Дея подпомага функцията на черния дроб и спомага за очистването на шлаките от организма. Също така тя е и диуретик. Всяка сутрин приемайте по едно свежо пакетче антиокс, като предварително го разтворите във вода с помощта на шейкъра. Разтворете едно шишенце свежа напитка Дея в 1 литър вода и пийте в продължение на деня. Всеки обед си приготвите по една освежителна напитка от 200 грама кисело мляко, 750 мл вода и едно свежо пакетче баланс. Разтворете и разбъркайте добре с помощта на шейкъра или на по-голяма кана за напитки. Опивайте бавни на почивки, като приемате вода между тях. Всяка вечер приемайте по едно свежо пакетче очистване, като го приготвите по същата рецепта като на обяд. Препоръчваме прилагането на тази детокс програма за поне 24 дни. Средна детокс програма. Средната детокс програма комбинира ползите от 3 различни свежи пакетчета с свежи капсули и има продължителност поне 26 дни. Свежите капсули стъпват върху наличието на балансирания коктейл от антиоксиданти, минерали и витамини, които свежите пакетчета антиокс баланс и очистване предоставят, като допълнително подпомагат функцията на пикочния мехур и на чернодробно-жлъчната система и по този начин спомагат за естественото изхвърляне на вредни субстанции. Сутринта разтворете едно свежо пакетче антиокс във вода с помощта на шейкъра и изпийте. Приемете една свежа капсула детокс с вода. На обяд разтворете едно свежо пакетче баланс в 300 мл вода с помощта на шейкъра, добавете към 200 грама кисело мляко и прибавете още 450 мл вода. Разбъркайте добре, например, в кана за айран или голям шейкър. Изпийте направената освежителна напитка на няколко пъти, като приемате вода между тях. Приемете още една свежа капсула детокс с вода.
Вечерта разтворете едно свежо пакетче очистване във вода с помощта на шейкъра и изпийте бавно и на порции, като приемате много вода между тях. Разтвореното съдържание на свежото пакетче може да бъде прибавено към фреш, мляко или йогурт, в зависимост от вкусовите предпочитания. Приемете третата свежа капсула детокс с вода. Препоръчно е прилагането на тази детокс програма за поне 26 дни. И последната тежка детокс програма. Тежката детокс програма съчетава всички компоненти на леката и средната детокс програми, като осигурява очистването на черния дроб и шлаките от организма и към това прибавя и програми за грижа на кожата. Тъй като токсините и останките от вредните субстанции остават върху кожата докато се потим, почистването в дълбочина чрез пилинг и последващото подхранване и поглезване на кожата са от изключителна важност, за да бъде тя в състояние да се обнови. Етеричните масла в маслото за вана имат допълнително релаксиращо и почистващо действие. Препоръчваме прилагането на тази програма за поне 30 дни, поне веднъж годишно. Сутринта разтворете едно свежо пакетче антиокс във вода с помощта на шейкъра и изпийте. Ако желаете, добавете към фреш, мляко или плодова салата. Разтворете едно шишенце свежа напитка Дея в 1 литър вода и приемайте в продължение на деня. На обяд разтворете едно свежо пакетче Баланс 300 мл вода с помощта на шейкъра, добавете към 200 г кисело мляко и прибавете още 450 мл вода. Разбъркайте добре, например в кана за айран или голям шейкър. Изпийте направената освежителна напитка на няколко пъти, като приемате вода между тях. Отново са възможни различни комбинации в зависимост от вкусовите предпочитания, като например прибавяне към свежа салата като дресинг. Вечерта приемете едно свежо пакетче очистване, като го приготвите по същата рецепта като на обяд. Приемете 3 свежи капсули детокс наведнъж с малко вода. 2 пъти седмично си правете детокс вана или душ с маслото за вана, последвано от пилинг на цялото тяло с изключение на зоната около очите и нежно нанасене с масажни движения на млякото за тяло върху кожата. Инструкции за вашата детокс вана. Прибавете 2 до 4 пръски масло за вана рингана към пълна с вода вана. Активните съставки под формата на сусаново масло, масло от авокадо, макадамия, жожоба и лавандула са мощните токсикиращи агенти, които глезят сетивата и духа. Това масло може да бъде използвано и като масло за душ съвместно с хидротерапия, редуване на топли и студени струи вода. Преди да влезете във ваната, опитайте да масажирате кожата с суха четка. Това е от огромна помощ на тялото при процеса на прочистване от токсините. Масажирайте кожата с движение в посока нагоре и винаги към сърцето. Това освобождава от мъртвите клетки и подобрява лимфната циркулация. Преди да влезете във ваната, запалете свещи и пуснете релаксираща музика. Потопете се и киснете поне 20 минути. След като хубаво сте се накиснали, изплъкнете с вода, след което нанесете пилинг маска по цялото тяло с изключение на зоната около очите, като масажирате нежно в продължение на няколко минути. Отмийте добре маската и подсушете кожата, след това нанесете с нежни масажни движения млякото за тяло рингана. Как мога да подпомогна тялото си да се освободи от токсините по естествен път? Подпомагането на тялото да се освободи от токсините по естествен път е от особена важност. Затова, докато се опитвате да очистите организма с помощта на детокс програма, препоръчваме да пиете поне по 2 литра вода на ден, тъй като водата е един естествен начин за извеждане на токсините от витамини, за извеждане на токсините от тялото, да приемате много фибри, риба, кафяв ориз, зеле, броколи и да консумирате храни богати на витамини и минерали и с ниско съдържание на мазнини, понеже те са отлични детокс храни. Намалете мазнините, содата, преработваните храни и бомбоните в хранителния ви режим, тъй като всички те прибавят токсини. Разхождайте се на свеж въздух поне половин час на ден, за да усетите слънцето и дишайте с пълни гърди. Добре е да спортувате ежедневно, да се храните здравословно, да избягвате алкохола и да намалите цигарите.
Добра идея е също така да практикувате дейности за освобождаване на стреса, като смях, релакс, медитация и йога. Също така бихте могли да практикувате и хидротерапия. Вземете горещ душ за около 5 минути, последван от студен душ за около 30 секунди. Повторете отново 3 пъти един след друг и след това полегнете за около половин час и релаксирайте. По времето на детокс процеса тялото се нуждае от допълнителна доза витамини под формата на биоплодове и зеленчуци, както и от натурални хранителни добавки. За подпомагане естественото очистване на организма е нужен добър микс от мултивитамини, понеже той спомага за производството на глутатион, съединение, което прогонва токсините. Поради тази причина включихме в 3 вида детокс програми свежите пакетчета антиокс баланс и очистване, които представляват перфектно дозиран и добре балансиран коктейл от витални витамини, минерали и хранителни елементи. Тялото има нужда от допълнителна помощ при очистването на черния дроб и на шлаките, което се постига с помощта на свежата напитка Дея или на свежите капсули детокс, които от своя страна допълнително стимулират функцията на пикочния мехур и на чернодробно-жлъчната система и по този начин допринасят за естественото освобождаване на вредните субстанции. Как да определя коя детокс програма е подходяща за мен? Човешкият организъм не се прочиства всеки ден. Най-добре е да се предприеме детокс програма през пролетта или есента. Ако водите здравословен начин на живот, със здрав хранителен режим и редовно спортувате, и ако живеете в малък град или на село, вероятно дори нямате нужда от детокс, понеже здравото тяло е в състояние само да се освободи от токсините по естествен път. Но ако живеете в голям град, ежедневно пътувате продължително до работното си място, имате странни хранителни навици, като по принцип консумирате бърза храна, или ако ежедневно не консумирате пресни плодове и зеленчуци, то имате нужда да прочиствате тялото си 2 пъти годишно. В този случай най-подходящо би било да започнете с тежка детокс програма. Ако вие се опитвате да се храните здравословно и приемате храна, богата на витамини и минерали, и отделяте време за спорт всяка седмица, то подходяща за вас би била леката детокс програма. Ако сте се опитвали да намалите теглото си многократно без особен резултат, то препоръчваме да започнете с тежка детокс програма. Ако страдате от безсъние, депресия, нервност или ви мъчат чести главоболия или болки в крайниците, то подходяща за вас е тежката детокс програма. Ако редовно подлагате тялото си на очистване чрез детокс, което означава 2 пъти годишно, би било добре да комбинирате тежката и леката детокс програма през годината. Бихте могли, разбира се, да съчетаете тежката и средната детокс програма в зависимост от начина ви на живот и интензивността на симптомите за интоксикация. Моля да имате предвид, че и тежката и леката детокс програма не са подходящи за бременни жени и за кърмачки, понеже свежата напитка Дея съдържа екстракт от зърна на зелено кафе, богато на кофеин. По същата причина те не са подходящи и за хора с високо кръвно. И сега нека да видим какви са цените на тези терапии. Подмладяващата терапия 306 лева, програмата против целулит 502 лева, програмата против стрии 328 лева, леката детокс програма 459 лева, средната детокс програма 352 лева и тежката детокс програма 1082 лева. Как можете да поръчате? Можете да поръчате по Skype на sales.grindis или по имейл на sales@grindis.com. Аз съм Ивалина Салабашева и ми беше изключително приятно да ви изчета тази кратка презентация на тема програми за здраве и красота. И така, бъдете здрави и красиви с Рингана. Очакваме вашите поръчки. До скоро!